Има мечти, които стават реалност. Не е нужно да ходите на остров Бали, за да се насладите на екзотиката. Ние ви каним да посетите комплекс Бали енд Спа в Благоевград. Комплексът предлага възможности за спортни развлечения, вътрешен панорамен басейн, фитнес, оборудван с професионални уреди, с чиято помощ освежаваме тялото си и го освобождаваме от излишното тегло. Потопете се в уникалната атмосфера на спа-центъра. Подобрете тонуса и жизнеността си в инфрачервена и финландска сауна. Посетете приятния комфорт на парната баня, идеалният начин за прочистване на тялото. Бали енд Спа, Благоевград. Искате ли кожата ви да ухае приятно? Тялото ви да е в супер форма? Тогава не пропускайте хамам масажа и разнообразието от релаксиращи, лечебни и антицелулитни процедури. Поглезете сетивата си в романтичното джакузи. Усетете как струите масажират тялото ви, как мускулите се отпускат. Насладете се и на бронзовия си тен, придобит в турбосолариума. Доверете се на сръчните ръце на специалистите в салона за красота. Той предлага пълна гама от услуги за възвръщане и поддържане на красотата. Фризьорство, козметика, маникюр и педикюр. Бали енд Спа, Благоевград. В ресторанта на комплекса може да се наслаждавате на романтика, незабравими моменти, спокойни следобеди и дискретни вечери. А след това в хотелската част може да се отпуснете в луксозните стаи и апартаменти, оборудвани с телевизор, климатик, телефон, интернет, минибар и всичко това на супер ниски цени. Заповядайте в комплекс Бали енд Спа, един малък оазис за релакс и отмора след забързания ден. За контакти: град Благоевград, булевард Димитър Солунски 20, телефони 073 88 16 96, 0879 260 360, www.bali-avm.com.